Предишния епизод на документалната поредица «Посредници между Земята и Небето» ви разказахме по какъв начин големите зографски центрове са оказали влияние върху българското иконописно изкуство. Обучавайки се оттам, след това всеки тръгва по своя път вкъщи и допринася тези знания. Там се оформят термини и наръчници, по които е казано как се рисува иконата, как се подготвя, бои, смесители, светците, кой светец как се изобразява. Вече всеки един художник внася свой личен почерк. Как периодът на Възраждането внася нови сюжети в тематиката на стенописите? Природата и архитектурата отвън започват да влизат вътре в църквата, което до тогава не е било така. Влизат фолклорни моменти, които до тогава така свободно не влизат. И кои са най-често изписваните светци? Общо взето в това как си ние кръщаваме децата и как ние сме кръстили в уния периоди, горе-доле това са и предпочитаните икони. Основно се рисува Димитър, Георги, Иван. В този епизод от документалната поредица «Посредници между Земята и Небето» ще надникнем в работния процес на съвременните зографи, за да научим повече за изписването на иконите, като подготовка на изходните материали и стъпки от процеса на тяхната изработка. Ще направим това заедно с Катерина и Любомир Димитрови, които допуснаха екипа ни до работното си пространство в семейната галерия в град Сандански. Там, освен експозиция от ръчно изработени икони, реплики на най-добрите образци от иконографското изкуство през вековете, могат да бъдат видени също творби съвременна живопис на художници от региона. Галерия Ликин е основана в далечната 1989 година и 25 години с огромни усилия и желания съществува. Тази галерия е основана от художника изкуствовед Румен Божинов с огромното желание да запази и съхрани културата на нашия регион. Тук се представят художниците от нашия град, които не са малко. Всеки един от тях е стилово различен от останалите и това многообразие допринася за общия облик на галерията, което я прави многообразна и представителна. В задната част на галерията е импровизираното работно пространство на Любомир, който освен че подготви основите за рисуване на икони, се е специализирал и в изработката на витражи. Аз си правя първо скица, модел. Отбелязвам си всеки едно стъкълце, какъв цвят ми е на този модел. И след това почвам да ги режа едно по едно, като мозайка. Нали? Само че от стъкло. След като се изрежат всички парченца, те се обличат с медно фолио и след което се залепват с калай, за да се получи вече цялостен витраж. Това е тъй наречената техника Тифани, която е така доста доказала се във времето като най-добрата за витраж. С тази техника могат да се изработват широк спектър изделия, от декорации за врати и прозорци до осветителни тела, огледала, свещници и всякакви предмети за бита. Най-важното е, че то съчетава изкуство и практика, т.е. неща, които може да ползваме в бита. Нали? Но също време ни носят и душевно удовлетворение. Изкуството на витража намира място и в храмовите пространства, макар да е по-характерно за католическите катедрали и присъствието му да не е толкова типично за традиционните православни църкви. В
католическите катедрали през средновековието, например, били особено популярни три прозоречните витражни композиции, символизиращи Светата Троица. Нашият фокус обаче е върху православните религиозни творби. Затова специално за нас Любомир се е приготвил да покаже как се случва правилната подготовка на основата за икона, върху която после се изписват каноничните изображения и сцени. Най-напред е важно да подбереме хубава дървесина. В България от така достъпните видове най-добри за икони са липата и бялата мура. Също така много често купуваме от стари мебели на стотина години, както са тези дъски, за да можем да сме сигурни в качеството на това, което после ще се получи като икона. Оказва се, че е важно дървесината, върху която се рисуват иконите, да бъде от бавно растящи видове и не много плътна. Бавно растящата е важна, защото самият факт, че расте бавно, това означава, че жилите й са нагъсто. И по този начин поема по-малко влага, има способност, нали, вече след като е изсъхнала, след като е направена дъска за икона, тя от тези пори поема влага от въздуха, нали, и така нататък. Когато е бързо растяща дървесината, от която е направена, шанса да се огъне е много по-голям, нали, в последствие. Затова се предпочита по-бавно растяща. А пък плътните, нали, като орех, като круша, те са подходящи за малки основи, за голямите просто стават много тежки и неудобно, изключително удобно. Пък и качествената част на ореха, която е сърцевината, кафявата сърцевина, тя е доста скъпа. Нали? И от тази гледна точка също има значение. След като дървесината е изрязана със съответните размери и изравнена максимално добре, върху нея се залепва ленено или памучно платно, което играе ролята на арматура за последващото полагане на грунта. Като се залепи, върху него се маже грунт няколко слоя и самото памучно платно го държи да не се напуква и да си стои върху самата основа стабилно в годините и във времето. Основна съставка на грунда е туткалът, който най-напред се нанася в чист вид, без допълнителни добавки върху платното. Органичното лепило се приготвя по класическа технология, позната на майсторите от векове, чрез накисване и престояване в студена вода за едно денонощие и последващо бавно загряване, докато се втечни и добие консистенция на гъсто желе. Разтопява се на водна баня и се мажи, ето по този начин, след което слагаме платното. И се повтаря още веднъж, за да може да сме сигурни, че ще залепи хубаво. Това всъщност е първият етап от подготовката на дъската за рисуване. Така се остава да изсъхне. В порядъка на 24 часа става ето по този начин. След тази първоначална обработка идва ред на същинското грундиране. Грундирането се извършва с грунт, който си го приготвяме сами. Нали? Това е същото, основата на този грунт е същото лепило туткала. Като вече му добавяме боичка бяла. Бяла боичка, ще ви покажа как става. Друга ключова съставка на добрия грунт е добавянето на така наречения пластификатор, който предотвратява напукването на грунта. Много често за целта се използват различни видове естествени или изкуствени смоли, дори сапун. Но в случая Любомир добавя към лепилото и боята една неочаквана, поне за нас, хранителна субстанция. Това е мед, пчелен мед, който е важна съставка от грунта с цел да се получи един пластичен грунт, който не се напуква. Практиката е доказала, че тази технология е устойчива във времето и много добра, и затова и ние и използваме нея. Единствено с естествени материали. Така, вече е достатъчно. Това се разбърква хубаво.
и се нанася ето по този начин с потупкващи движения, за да може да влезне хубаво грунта в порите на платното. Целта е грунта да се нанесе на възможно най-тънкия слой, който сме способни, и като изсъхне хубаво, се нанася следващия слой и така, докато прецениме, че вече има достатъчно дебела грунтова покривка. Обикновено нанасянето на 6-7 пласта грунт е достатъчно за обработване на основата, но ако изходната дървесина е стара или с повече неравности, се налага нанасяне на по-голям брой слоеве грунт. Много важно да се изчака хубаво да изсъхне, защото в последствие, ако не се направи това нещо, се получават вътрешни пукнатини, които в последствие се разширяват и се разрушава живописния слой, което е нежелателно. Зимата по-бавно съхне, лятото по-бързо, да кажем около 3 дена, 4 може да се грундира. Но никога не се грундира само една дъска. Обикновено права по няколко наведнъж. След като сме нанесли този слой, считаме, че първият слой на грунта е нанесен. Това е тънко, за да може хубаво да изсъхне еднородно, да не се получат петна, така да се каже. Противно на очакванията ни, не е задължително дървените основи за иконите винаги да са от монолитно парче дървесина. Даже е добре да се използват отделни, защото при цяло парче шанса да се огъне по-голям. Въпреки че в практиката си съм виждал в църквите икони, които са от царски ред, голями от едно парче и не са се огънали грам. Просто то си е зависимост как ще се изреже по жилите, да няма вътрешни напрежения. Тези неща са много важни. Ако е направена дъската от правата част на дървото, т.е. там където няма колони още, в най-ниската част, тогава шанса да се огъне е много малък впоследствие. И съответно и дебелината трябва да е съобразена с размера. За укрепване на по-големи дъски се използват помощни елементи, наречени кошаци. Това се казват кошаци, които се набиват в самата основа. Целта им е да предпазят иконата от изкривяване, от тези дъговидни изкривявания. И другото, което правим вече на завършената икона, е намазвам отзад с този кафяв байц, хавсал клак. Той се приготвя специално с цел да я предпази от влага и от животинките, които ядат дървесината. След като сме детайлно осведомени за процеса на подготовка на основата, преминаваме към работното пространство на Катерина, която ще ни разкаже и демонстрира основните стъпки от изографисването на иконата. Естествено, започва се от избора на сюжета. Избираме сюжета, съответно пристъпваме към правене на копирка, както в случая показваме на Богородица от Дигитрия от Охрид, 13 век. На оризова хартия се прави копирка, полага се, съответно с химикал или молив се нанасят контурите. Ето вече тук имам готова, това е началният процес, готова копирка, като отзад се тонира с въглен или с боян и се полага върху празната дъска, която преди това е мината с цвят, цинобър или кармин, и с химикал или молив се отбелязват най-външните контури на формите, без конкретните детайли. В момента съм се спряла на този светец, свети Трифон. Той е патрон на лозарите, винарите и много светачи в нашия регион. Значи всеки светец, повечето, виждаме, това е кръста, като символ на християнската религия. И той винаги се държи в дясната ръка, а в лявата случая виждаме косъра. Това е елемент, който конкретизира точно определения светец, вече това е символ точно за него. В случая е свързан с лозаровинарство. Това е инструмент, свързан с неговата характеристика. Както вече стана дума, най-напред върху дъската се нанасят само основните контури от копирката образец. Пример, тази икона, вече ето основните контури са нанесени и се запълва формата. Нанася се локален цвят,
който в последствие ще се моделира и ще добие определен обем. След полагането на локалните цветове, с помощта на копирката се маркират и детайлите на изображението. Пример, за това ето тази икона. Тук върху синята дреха не съм нанесла контурите, за да видите както си стои локално, тук са нанесени. И сега вече с един цвят се очертават тези линии и после се започва тониране. Към основния цвят, в случая както е червен, се върви към изсветляване по-светлите части, а пък по-тъмните нюанса, примерно в случая кафяво, с черно или с червено, за да се получи дадена дълбочина. И на базата на контраст се добива тази форма. Такъв пример е тук тази икона. Ето го основния цвят. Тук имаме по този канал леко нюансиране, първи етап на изсветляване, вече насам и изцяло. За изографисването на иконите Катерина използва бои на прах. Пигменти се казват, които посредством свързвател и вече нали, с вода, те са на водна основа, се полага. А самата подложка, тъй като това е на водна основа, трябва четката да не е много течна. И след това при моделирането имаме няколко пъти нанасяне и изсветляване, тъй като тя е прозирна. Тук при иконата точно това е ефекта на прозирност. При първия слой изсветляване имаме една плътност на четката, вече при втория и третия все по-прозирна става нанасянето. За да се получи точно тази нежност, която има при иконата. Ето примерно драпериите, кафяв цвят. До тях, за да стане плавен прехода, се добавя част от цвета на самата дреха. До кафявото, цвят кафяво и червено. За да не стоят контурите откъснати от материята. Така, сега ще положа към изсветляване в тази зона. При червените дрехи специално нюансирането е червено и с добавяне на бяло и сиво, за да стои по-меко. Ако се добави само бяло, става по-контрастно, по-грубо стоят нещата. Може и жълто. Също и жълто. В смисъл, да не е само бяло. Или жълто, или сиво. Това вече е избор на художника. Защото после отгоре пак се полагат цветове, за да се добие точната пирка. Назад в историята на иконописта, зографите били задължени да следват в работата си някои специфични предписания, обусловени от църковния канон, а не от технологията на живописта. Например, било задължително най-напред да се направи фона на иконата, след това облеклото на светците и едва накрая да се изпишат лицата им, т.е. да се добави личното. В работата си по иконите обаче Катерина следва живописната логика и най-напред моделира изображенията на светците. След като се моделира изцяло, се пристъпва към фона, който преди години, в началото до 10 век, се срещава като в червен, силно червен, контрастен. След това се заменя с златен фон, който във времето, особено през Възраждането, преминава в синьо. Вече реалността навлиза по-силно и се застъпва и в иконите. Архитектурни мотиви и синьо. Така че след този момент пристъпвам към фона, който ще реша какъв да бъде. Сегашните художници и иконописци примерно взимат даден модел и могат някои елементи да нововведат към фон, към неща, които не са толкова важни. Орнаментика, примерно този модел, който аз съм взела. Орел е семпъл, но аз ще си сложа, това се казва негативен релеф. Ето, както тук на Богородица съм направила. Точкуване. Те са с различна форма. Също бих могла релефен орнамент да си направя. Да и освежа, да допринеса нещо от нашето време. Нанасянето на позлата също е от етапите, които според каноничните изисквания трябва да се правят преди същинското живописване на иконите. Зная, че така. За пример бих могла да ви дам на баща ми, сестрата, моята леля. Тя е иконописец. Ние сме тръгнали по нейния път. Тя ни показа
същността на иконата, тя ни запозна с текстовете, с начина на изписване, тя ни е всъщност учителя по иконопис. Тя точно това ни каза, че златото е първото и в книги след това вече, след като следвах, пише, че е така, по златата, но специално по самото позлатяване на мен ми се отдава много лесно. Там ми е силната страна. И затова го оставям най-накрая, за да не го изцапам, да имам повече време за самото моделиране. Това си мой почерк. Преди време, като ателие, като имахме големи обекти, аз отговарях за позлатяването, за полирането на златото, за орнаментите по златото и в тази насока съм много добра. Позлатата на иконите в храмовете е най-качествена и трайна, когато се прави с 24 каратово злато. Значи то не си променя цвета през вековете. Дори нещо да се случи, някакво покритие се изчиства и той блясъка си го запазва. Не се оксидира, не се променя. Другия вид злато се казва шлак метал, т.е. 14 каратово злато. Това е масовото, което е в употребата сред иконописците. За извън храмово пространство иконите са с такова злато, тъй като стойността е в нормалните граници. Това е шлак метала. Може да видите как във времето, ето тук се оксидира, променя се цвета. Не знам дали се вижда. Първо, тази повърхност, която ще позлатим, се нанася с шелак. Той изолира повърхността. Това са люспи смола, които се разтварят и те биват и светни, и тъмни, различни нюанси, вече по избор на иконописеца. Минава се повърхността. Тя изсъхва. След това се полага мляко за златане. Заради цвета. В превод точно това значи. Мляко за златане. И сега до 10-15 минути, в зависимост от влагата, трябва да изсъхне до една степен. И вече след това се полага шлак метала. А това е истинското злато. Това даже и на листчета по-удобно е за работа, защото не трябва да се докосва до материя. И другия вариант е с четка. Когато 24-каратовата позлата е във вид на прах, тя трябва внимателно да се пренесе на повърхността на иконата с помощта на четка, наелектризирана чрез допир до косата или дрехите, като не бива да се докосва до друга материя, за да не полепне по нея. В днешно време обаче пазарът предлага и по-удобни за съвременния живописец варианти за работа. Малко по-скъпи са, но пък улеснява откъм време. Защото при този начин, при лек вятър или течение около иконописеца, те литват и се губи материал. В по-топло време, лятото, този процес е примерно 5 минути. В зимата може и до 20 да се изчаква. Тези процеси са свързани с температура и влага. Много. Сега още му трябва време. Но, примерно, тук на една част ще положа, за да не чакаме. В някои църкви дори истинското злато не се и лакира, остава така. То не се променя. Стига да не се пипа, да няма допир, така остава век и веков. А другото задължително, защото се окислява. И това злато предполага много добро полиране и самия релеф отдолу може да добие всяка една форма. То е много пластично, за разлика от другото. Именно пластичността на 24-каратовото злато е позволило на Катя да изработи впечатляващо красив релефен ореол на икона, изобразяваща Богородица Пътеводителка. Тази икона е позлатена с такова злато, 24-каратово. То позволява моделиране, тъй като е много мек, като метал пластичен, и да се добиват различни форми. Примерно в случая това са лъчите, които излизат от Богородица, нейната святост. Това се постига посредством четки, посредством много хубавинно полирана хат камък, който си има дръжка и се много внимателно се борави с него. Съответно с натискане, по-силно или по-леко в определени моменти и така се постига този ефект. Най-често срещаните типове Богородица, това са
умиление, когато глава до глава виждаме Богородица и Христос. И другият е Богородица пътеводителка. Когато не са лице до лице, на разстояние им показва пътя, пътеводителка, тук името. Това са най-често разпространените сюжети, това са и първите, които настъпват в иконографско отношение. В иконите всеки детайл е натоварен с символика. Дори цветовете на дрехите носят закодирани послания. При Христос и Богородица червеният цвят е символ на Божественото и затова Исус Христос, долната дреха хитона, е червено. Той е Божествен по природа, поначало. А отгоре вече синята дреха, това е вече свързано с земното. При Богородица е точно обратното. Нейната природа е човешка и затова е синя долната дреха. А пък горната е червена, защото вече по предназначение тя е избрана. Божественото да носи в себе си, горната дреха е червена. Дори след всичко, показано и обяснено от иконописците от ателие Ликин, за нас, обикновените наблюдатели, остават още много тайни в изографисването на икони. Православната икона продължава да съхранява своите тайнства и за богомолците в храмовете. И трябва да бъде така. Защото независимо дали е изографисана от анонимен автор векове преди днешната дата, или е създадена от съвременен зограф, православната икона продължава да бъде един от най-могъщите посредници между земята и небето и да ни помага в търсенето на пътя към Бога. А вие останете с нас и в следващия ни епизод, когато ще научим повече за реставрацията на храмове и опазването на старинни паметници на културата.